Здравейте, приятели! Аз съм Лъчо Ангелов и съм вашия водач в страната на здравето. Отново сме в Hammer Platinum Fitness. Днес ще ви покажа спортен възстановителен масаж след сериозни натоварвания. Обектът е използвал фитнеса, тежка тренировка. Трябва да възстановим мускулатурата максимално бързо, за да може тя отново да влезе в фитнеса и да направи тежките натоварвания, в зависимост от целта, която си е поставила. В фитнеса се ходи не за да се раздвижваме само, а да постигнем някаква мускулна сила, мускулен обем, в зависимост от потребностите на човека. Някои тренират, за да премахнат дисторзиите по тялото, други тренират да бъдат красиви, а най-вече една от най-важните потребности е да бъдем клинично здрави. А това се постига само с движение. Човечеството не се движи от 200 години и това е 10 пъти по-болно това, което е било преди тези 200 години. И най-вече, най-лошото е човечеството преди да открие захарта. Така, виждате една много добре изразена мускулатура на млада жена, която тренира редовно. Виждате вече промените в тялото, уширения гръб, добре развитата раменна ширина. Тук вече виждате хубави зачатъци на мускули, красив мускул, тънка талия, добър еректор. Момичето тренира за здраве и красота. Така, възстановителният спортен масаж трябва да омачка добре мускулатурата, да отлепи мускулатурата, за да може да се провокира по-сериозно кръвообращение. Ще започнем с еректорите. Те са едни от най-изморяващите се мускули в тялото, защото държат тялото изправено. Наричат ги всякак. Еректори идва от изправене. Че ги наричат паравертебрална мускулатура. Ето така, ще изтискаме нагоре по посока на лимфата. Лимфата се движи обикновено нагоре. Да. Така, този широк гръб е работил днес. Изморене, напрегнате. Трябва да съкратим възстановителното време, за да може след периода на почивка той да бъде годен отново за тежки натоварвания. Ще обработим и следващия еректор. Ето по хода на гръбнака. Сега леко ще стимулираме и междупрешлените мускули, защото между всеки прешлен има лигаменти, които са полусухожилия, полумускулатура. Всъщност изпълняват функцията на мускулатура. Те ни навеждат напред, назад, настрани и така. След тази стимулация работим, доколкото е възможно, да стигнем до изходите на нервите от гръбначния стълб. Така, обработим хубаво този гръбнак. Да изтискаме отново. Да изтискаме отново. Да опитаме да го отлепим с палците. Така, междуребрената мускулатура. Защото междуребрените мускули са много мощни, те разтварят гръдния кошт, пазят вътрешните органи от демиджи и работят непрекъснато, защото участват в дишането, не е само диафрагмата, а и междуребрените мускули.
добре изглеждаш гръб. Отлепяме мускулатурата. Мускулът е в една капсула, която се нарича фасция. Тя е ужасно здрава и общо взето, когато фасцията е по-разтеглена, се получава и по-бърз мускулен растеж. Са ми преподавали и тази догма аз я споделям. Хубаво изтискаме мускулатурата. Завъртаме. Работи се по посока на ставата, защото около ставите са депата на лимфата. Предимно. Затова се работи винаги по посока на ставата. Сега да обработиме добре този голям трицепс, мощен. Бицепса. За него ще стигнем, когато обектът се обърне обратно. Хубаво да обработим делтоидосите. Знаете, те са преден, среден и заден. Хубаво да се обработи този делтоидос. Рамената става, знаете, че не прилича на другите. Тя прилича на въжен мост, защото виси. И определено, когато се опитваме да правим упражнения, които не съществуват в природата, се получава демидж на рамото. И тренировката е била сериозна, защото мускулите са под напрежение, усещам ги как се борят с мене. Но ние трябва да ги направим релаксирани, за да може да съкратиме процеса на почивката. Да бъде малко по-кратък. Отново по посока на лакътя. Няма болка, защото идеята не е да стигнем до периостата или над косницата. Тук е хубаво да мачкаме мускула добре.
за да забързаме кръвообращението, което пък със себе си да донесе нужните нутриенти за възстановителния процес. Разбира се, няма да подминем и трапеца, който е правил съпорт на главата. Ето го така да по-око. И така, чрез дълбокия спортно-възстановителен масаж, вярвайте, че времето ви за възстановяване и за подготовка на следващата тежка тренировка се съкращава максимално. Хубаво е 3 пъти седмично да посетите такъв масаж, за да може да се чувствате добре и това прекрасно тяло да продължи да бъде такова дори още по-добро. Благодаря ви, нови срещи отново. Следващия път ще ви покажа други тайни от страната на чудесата или така нареченото здраве. Чао, аз съм Лучо Ангелов, Хамър Платинум Фитнес. До нови срещи.